кажа е следното. След първия мандат в община Русе, аз съм установил, че броя за месец метове трябва да се увеличи. Увеличаването на броя не следва от друго, а от следното. Виждате, много от големите градове в България имат по-голям брой за местни кметове. Това се налага, защото общините и кметовете на общини са натоварени с изключително много специфични задачи, все повече и повече и повече в специалното законодателство, които не намаляват, а напротив увеличават се, предават се нови функции. Дали общината ще изцяло предоставя всички социални услуги, ще отговаря за криза, за много други въпроси, предизвикателствата стават много. Което мога да кажа е следното. След първия мандат в община Русе, аз съм установил, че броя за месец метове трябва да се увеличи. Увеличаването на броя не следва от друго, а от следното. Виждате, много от големите градове в България имат по-голям брой за местни кметове. Това се налага, защото общините и кметовете на общини са натоварени с изключително много специфични задачи, все повече и повече и повече в специалното законодателство, които не намаляват, а напротив увеличават се, предават се нови функции. Дали общината ще изцяло предоставя всички социални услуги, ще отговаря за криза, за много други въпроси, предизвикателствата стават много. В развитието на служителите, на хората съм следвал принципа, както и в първия мандат, да няма риск промени, да няма безмислено уволнение на хора и да дава възможност на развитие на хора, които са тук в общината, познават процесите и тяхното мнение за мен е важно, защото те работят и те ми дават много отговор на приоритета за два приоритета извън скоби. Първо, този за чистотата. Аз също оценявам, че има много да се свърши, но реално тук трябва да се съберат всички усилия и възможности в една точка, затова извеждам това нещо като приоритет. Добре се чудиха защо. Изключителни успехи бележат нашите спортисти в годините назад. Искам обаче за напред, освен повече финансови средства, освен плакети и награди, да имаме организационна способност да им помагаме. 7 милиона лева се влагат от община Русе за ремонт и изграждане на нови спортни съоръжения. Не само за басейните, за които знаете големите суми. Но сега последно време стана известно за спортни салони, на училища, за ремонти, за нови строителства. Целта ни е гребните спортове и други популярни за Русе и типични спортове да получат силна подкрепа. Затова се извижда в отделен приоритет. Отляво на мен стои инженер Здравка Великова, която в първия мандат беше директор на дирекция в община Русе, която познава изключително добре процесите в строителния процес в Русе и предизвикателството на публичното строителство. Но аз спирам своя избор върху нея и благодаря, че се съгласи заради нещо друго. Трябва да се подобрят взаимоотношенията вътре в този ресор и взаимоотношенията на ресора с инвестиционния процес и инвеститорите на частно, на публично строителство в града и в общината. Считам това като нещо, което трябва да се подобри и затова възлагам надежди наистина опитен инженер, който е от нашия екип, да даде най-доброто от себе си. Ако искате, сега да дам дума за мен. Да, и след това ще продължа с своите колеги. За това да бяха, че. Благодаря. Родена съм в град Русе. Средното си образование съм завършила в град Русе строителен техникум. Висшето ми образование е строителен инженер по нищо гражданско строителство и съм завършила 1991 година. Трудовия си път ми започнал от начало като преподавател в строителния техникум. След това 2 години съм работила в община Сливополе като старши инспектор и от 2001 година съм служител в община Русе. Здравейте, скъпи колеги, уважаеми журналисти. Виже господин кмета каза за младия колега, аз съм между колегата Лазаров и между господин Милков. Отясно тук да нещо по-опитно се опирам. По същество казвам се Борислав Пламен Врачев, роден и израснал в град Русе. Завършил
град Русе, състезател по борба свободен стил. Висшето образование съм завършил в Национална спортна академия Васил Левски, бакалавър тренер по борба свободен стил, магистър психология на спорта. Впоследствие тренер в град Русе по борба, национален тренер по борба, различни гарнитури и възрасти. И да обобщя, целият ми осъзнат и поведен ми осъзнат живот и в сферата на спорта. Три пъти е избиран за общински съветник, третия мандат. Имах възможността, удоволствието да работя като директор на общинско предприятие спорт и имоти. Вярвам, че доста интересни неща се случиха и вярвам, че напред предстои да се случат още по-интересни и по-повърни неща. Вислав Рачев, той е общински съветник на град Русе, след това беше в предния мандат ръководител на едно от общинските предприятия. На неговите здрави плещи ще лежи моето очакване и очакването на всички спортни клубове в града наистина да се създаде среда, в която спорта не само по нас организационно да бъде спомаган. Това, което ние видим от структурата е, че в ресора при Борислав Рачев, както и в другите ресори, ще бъдат включени и при господиненче технически лица, инженери и юристи. Това изключително ще помогне работата с участие в кандидатстването в проекти, за да не може да се спира работата от това кога специализираните дирекции са свободни. Това е за първи път се прави от много години, а именно в елементарните дейности да има технически специалисти. Бог ви за това и няколко думи. Благодаря, господин Дмитриев. Помните само да изчакате.